В Белгия политически коректният език е издигнат в култ. Това, което забелязваме, че критиките към ислямския фундаментализъм са табу. Белгийците не са склонни да се конфронтират, предпочитат компромиса. Те няма да обсъдят проблема, няма дори да го дефинират. Ще се опитат да го игнорират с надеждата да изчезне. По този начин действа белгийската политика. Пример за това е враждата между фламандци и валонци. Само че тези хора нямат намерение да се избиват. Тун Вутен наскоро попаднал в шокираща ситуация. Снимал в бежанския лагер в Кале. 3 мигранти го нападнали, други му се притекли на помощ. Бил с телевизионна операторка, която заснела инцидента. Качили го в интернет. Настъпила буря. Едни ги обвинявали, че внушават омраза. Други се възмущавали, че за агресията на бежанците често не се съобщава. Като журналисти трябва да информираме какво се случва и би било лицемерно да крием такива неприятни инциденти. В единия край са левите, които наивно смятат, че трябва широко да отворим границите и да приемем всички, което на практика е невъзможно. Все си мислим, че има вечни неща. През 1983-84 година бях репортер в Чехословакия и си представях, че тогавашното положение никога няма да се промени. Но ето, че Съветският съюз се разпадна. Същото може да се случи с Европа, но изглежда сме твърде арогантни, за да си го признаем. Сигурността и стабилността ще станат част от миналото ни. След 5 години Европейският съюз няма да съществува в този вид. В Моленбек, от другата страна на канала, изглежда илюзиите също са свършили. Мароканецът Фарет, роден и израсъл в Белгия, твърди, че един ден би се върнал в земята на предците си. Западният начин на живот го гневи. Нека ви го кажа учтиво. Светът се разпада на парченца. Всичко се разпада във всички посоки. Проблемите идват от всякъде. Вижте семействата, които се разбиват. Двойките, които се разделят. Ами децата? Нормално ли е също да храним животните с боклуци и после самите ние да ги ядем? Нормално ли е според вас да има толкова болни от рак? Всичко е за пари. Пари, пари. Но хората не се замислят. Тези отгоре само повтарят криза, криза. Ама те си взимат заплати по 20-30 хиляди евро на месец. Тун Вутен е напуснал Моленбек. Там не е неговият свят. Сега живее в Антверпен, но куфарите му са стегнати за Ню Йорк. Напрежението расте. Насилието е факт. Опасявам се, че ни чакат умерени конфликти, нещо като малки граждански войни. Европа бавно ще се разпада. Мислите ли, че Европа няма да оцелее? Няма да успее. Европа е пропита от самоненавист. Тя изпитва вина заради миналото. Колониализмът не е повод за историческа гордост, но част от грешките бяха поправени. Пример за тази вина е насърчаването на колективното преселение. Много хора в страните от третия свят мислят, че имат право да ползват нашите блага и нашия начин на живот, без да са допринесли с труда си за това. Днес едните изпитват вина за миналото, други мислят, че имат право на нещо заради миналото. Ето защо бъдещето не ми изглежда розово. Дъждът в Антверпен е спрял. Слънцето събира всички. Денят е към края. Има време, само толкова, че да усетиш как си играе с нас времето. Колко бързо се променя животът. Какво ли ще бъде утре?